Здравейте хора, и днес играем, да искам да ви кажа. Survival. Срещу ботове. Да. Тук има ли рундове? Мгм. Първи рунд играеш ли, след това аз, след това ти. Не, тук няма рундове. Мога да го обясня. Нали вече? Все едно редуми са. Да. Ай, стига. Повече няма тогава да снимам с теб. Чакай бе, човек. Аз после ще нали ти давам да играем. Искам в Филип, нали, пък играя с Филип, не може да се качи. Това ще удадеш. Yes. Лив първи минут. Дай сега аз. Не бе. Аз? Абе, човек, после да ти давам, бе. Ай, дай, бе. Къде се скрия? Тук. Те колко лив има? Колко лив има? Докато не умрем всички. Ти може да продължи цял ден. Колко ти е рекордна? Да, тук станат много силни. Например, да станат бос. What the fuck, actually? Вие колко? Срещу колко играете? Ще видим на колкото ни даде. Хора, вече няма да ни снимаме на Майнкрафт, защото това е най-отъпялата Да. игра на света. Никой не снима. След най-отъпялите хора на света. Я да. Аз съм нуп. Не искам да го обиждам, но никой вече не снима. Само новите го снимат. Ако виждате купа, това е купа. Вътре има Алинки портокали. ли. На кой съм му за да се копя? Или да дойде бърганите на намере. Да, ма не съм чак постоянно. На улица 8 март. Там живея аз, защото да не забравяш на сборите. Над нас. Не казвай. В YouTube на коя улица ще види. Не казвай на колко си години. Макар че в първия май казахме. Аз ще злобил за теб. Аз казах, че не сме на повече, че не сме на 10 години. Истината е, хора, че аз ще правя 10. Другия месец. Не ще ставам 4 по 10, 5 ще прави. Ти на колко ще ставаш? Не знае се. Дай още малинки. Пак аз съм на последно, майка ми де. Ето е свещената купичка. Ето я. Чакай, че не видях. Бързо! Не бях тук, макар и. Не започна. Бях да същи плата си. Имаше една Мариан, дето приличаше на мен. Ама аз изядах. Сега. Се знам, че говорим глупости в минали клип на FIFA, ако се качи, защото е малко дълго. С една минута. 16 минути 40. Ти се помня в това минути. Това помниш ли един път, където снимахме един клип? 15 минути, че го изключиш и се спря на 15 и 2.
Така, хора, аз умрях. Обаче другите не са. Аре, мои хора. Ти умря на четвърти. Да. Един... Дай още малинки. Абе, не ти трябва вече. Нямаме батерия. Аз имам 3 кила. Бокса. Нихма някой не вика. Мишо. Чакай, че повече днес сме нахаден приятел. Вървящ прасен. Чакайте, аз съм с пиона. Чакайте, дано да не ме види. Не бе, вървим. Взимам купата с малини. Да. Тук съм висок. Ако си мислите хора, че ни уважаваме нашите приятели, по-точно те не са ни приятели. Пичка, де бе. Ти можеш ли някой? Аре бе, убиха ли някой? Лаха барка. Убихаме, да. Пак те убиха. Само... Кое? Не те видях. Да, не искам само един път аз. What? Само един път аз. Къде? Мама джи! Кой ще ти ми пуснеш ти дет начин? Окей. Ето. Ще и да не видях като се види тераса. Ти тогава се тръгна. Аз маче баба почу, че баба ти отвори се става. Очето ти може да продължи цяла нощ. Аз ще се викам топка. Не бе. Де бе. Гол! Не, убихаме отново. Ето моята радост, ти го вика. Чакай, че то е женско розово. Ето я, моята радост. Или пък моето усещане, че убиха деско. Дай сега и аз. Ай бе, някаква да ти стане без, че всеки път умираш. Аз се въртя на 100! Ние не сме загубили. Аз имам 1 кил. И се въртя на 100! Ям малини! Пак ли са там? Не, това беше... Get your fast. Воу! Сигурно човек, моля те. Що? Правим клип. И...
го да разня. Ще ти дам, но какво ти искаш да играеш? 2 IoT-са, докато аз сям, моля те. Абе, няма да го кажа. Въпреки, че го казах, не мога да това. По-скоро тези, които идват на поляната, без светло и мок. Аляха барка. Има малко кръв. Мрете. Куче. Дай ми чинчик, мам! Добре. What? Да. После най-накрая да го видят, бе. Още малко пусти до Wave 7. Ето ти до кой Wave си стигал? До 10 май. Тук има някой 342 на трябва. Кажи им, че съм на второ място. Yes! 8 кила! Очекят. Хайде сме да скрутваме и да продължи цяла нощ. Не вече. Аз съм типя. Аз съм типя. Ето за реклама. Откъде чуваме това? Ще се навалят всички рихви. Не вярвай. Не вярваш. Елай си за ми. Елай си за ми. Помня един път в училище ни викаха да правим измислени работи, нали, от света. Например, че дърти са направени от шоколад. Такива. И един мой съученик беше написал. Пясъците в Дубай са от захарен памук. Не вярваш. Елай си за ми. Елай си за ми. И госприятелят ни накара да го казвам и той само в Дубай пясъците са направени от захарен памук. От захарен памук. Не вярваш. Елай си за ми. Елай си за ми. Аз паднах като... Като комбен гъс. Детство, ще умреш, няма да живеш. Ще умреш, няма да живеш. Може една хула. Няма да... То мое ги прави нещо. И после, като стигнем на... Аз пак съм на... За мен ми се стои, че съм първи. What? Добре. Твоят е Супермен. Той ще Аз съм баба Супермен. Ние правим фитнес секи. Няма да го видиш. Може да съм тъпа, но... Аз обеждам. Аре, бе. Ще ни свърши времето, няма да спим. Хора, така ще приключи този епизод. Нека да го приключим с рипване. Не искам точно сега, но чао хора, абонирайте се за пес. За малкия пес и за мене. Ще ви кажа мене. на кой... Бай-бай. Казах. Абонирайте. Бай-бай.